Гост в студиото отново е Любомир Комирджиев, председател на Българско общество по индианистика Орловия кръг, редактор в списанието на Националното географско дружество. Нека поговорим за пиотийската музика. Какво ще ни разкажи за този вид церемонии? Само ще кажа, че действително пиотизма като тип религия, като вид култ, наистина идва от юг. Той даже идва от Мексико, реално погледнато, но за кратко се разпространява и почти цяла Северна Америка. В момента пиотизма има и в Канада дори. Общо взето пиотизма е една религия, която се развива в края на 19-ти, началото на 20-ти век и е свързана с употребата на плодовете на един кактус, нали, пейоте наричан, които плодове имат халюциогенен ефект, но по-скоро се твърди, че не толкова халюцинациите, които евентуално предизвикват. Сега самия не съм употребявал пейот и в този смисъл не мога да говоря като очевидец от този тип. Присъствал съм на пейотистка церемония, не видях хора, които да изпадат в транс или да имат така видения ярки, които да разказват. По-скоро пейот е някакъв, как да кажа, стимулант. Да, това е най-точната дума, който позволява да се така издържи доста активната и продължаваща всъщност цяла нощ церемония на пиотийското събиране. Сега те се наричат Native American Church, али коренна американска църква, защото просто по един закон, няма да изпадам в подробности, от преди близо 100 години е трябвало да бъдат регистрирани като църква, за да може самия култ да бъде официален, за да не бъде забранен и преследван от закона в Съединените щати. Та поради тая причина са църква, по-скоро формална, както виждаме, причина. Сега самите церемонии, както споменах, най-често се провеждат нощем. Провеждат се по много причини, включително и просто да се съберат хората и да се помолят. Много често и за някакъв оздравителен ритуал. Някой, който е болен, бил той член на пиотистката група или пък близък на някой от хората там. Така че двете песни, които сега ще чуем, те са много типични. Ще видите, че разликата между тях и до сега чутите песни е много голяма, драстична почти. Едната е типична пейотистка песен, свързана с самият пейота ритуал. Събират се в типи или в къща. Типи, това са шатрите на прерийните индианци. Групата пейотисти пият пейот най-често като чай или пък дъвчат корени и сушени. И всички един след друг изпълняват, много често и заедно всъщност, хорово, но в изпълнението на пиотистката песен задължително присъстват воден тъпан, т.е. напълнен до някъде с вода тъпан, който има много специфичен, дълбок, такъв разтърсващ звук, т.е. сакрален инструмент, и едни специални дрънкалки, такива с едно сухо потракване, много добре резониращи на водния тъпан, които също имат, разбира се, своето значение, но темата наистина е преклено дълга. Вече без всякакъв съпровод, само с вокали, са малко по-късно възникналите лечителски песни в пиотийската церемония, каквато всъщност е втората подбрана песен от пейоте култа. You know how we are not, you know.
Можем да кажем, че индианската флейта е нещо като визитна картичка. Какви други музикални инструменти са характерни за тази култура? Ще ни разкажеш нещо за тяхната символика и приложение? Инструментите са сравнително малък брой, може да се каже, традиционните инструменти. Значи тъпаните били те големия тъпан, върху който удрят няколко човек събрани в кръг, или пък индивидуалните ръчни тъпанчета, тия, които се държат с една ръка и с другата спалката се свири на тях. Винаги този тъпан е свързан с земята, т.е. големия тъпан особено, около който седат множество музиканти и певци, казва, че с ударите репрезентира сърцето, пулса на майката земя. Що се отнася до дрънкалките, те също биват много-много видове, от аленови копита, от изсушена всъщност кратуна, от най-различни дървени, кожени, от твърда такава изсушена кожа, сурова. Много видове биват, но при всички положения се смята, че специфичното подрънкване на тези дрънкалки извиква определени духове. Всъщност позволява на човека, който държи дрънкалката и я използва, да влезе в връзка, в контакт с висшите сили, с невидимия свят. Даже има специфични церемонии, в които се използват именно ето такива дрънкалки, а в други пък съвсем различни дрънкалки, защото смята се, че познанията на шаманите стигат чак до там, че да е известно кои духове или кои класове митологични същества, нека така се изразя, харесват този или онзи тип дрънкалки. Тоест, понякога дрънкалката е ключ към конкретното общуване с конкретно невидимо мощно същество. Флейтата на своя ред е най-често свързана с любовта и ухажването. Разбира се, използва се и просто така за музикален фон, за отмора, за красотата на тая музика, защото тя наистина много красива. Легендата на много от племената за първата флейта я свързва с влюбения младеж, който не знал как да спечели сърцето на избраницата си и бил научен, пак разбира се, от свръхестествени същества, каквито са там духът на Елена, духът на Калвача. Те са различни версии, но при всички положения те му показали чрез един сух кух клон на някакво дърво, в който вятъра влизал, а Калвача издълбал определени дубки там по клона, какви божествени звуци, невероятни, се изтръгват от този сух клон и как човек може да направи музикален инструмент по негово подобие. А Елена, за който се смята, че е един от покровителите на любовната магия, пък вдъхнал от силата си в този новонаправен инструмент и така младежа се завърнал в своето село с флейта, не след дълго девойката била негова. Твърди се, че всъщност това е един от особено силните начини млад мъж да си намери любима и всъщност да я спечели, не просто да я намери, като я ухажва с звуците на флейта от хълма на селото. В смисъл, всеки индианец трябва да има флейта, за да спечели своята любима ли? Ами не знам, мисля, че не. По-скоро, все пак разбира се, както и всички други хора по света, далеч не всички индианци са музиканти. Далеч не всички могат да свирят на флейта или пък някои свирят много по-хубаво от други. Но всъщност такава е легендата и разбира се, много млади мъже, особено в миналото, са използвали флейтата като инструмент за ухажване. Знаело се,
кой от младежите, какви са мелодиите му, какъв е тертипа му на свирене, какъв е стила му, ако мога така да се изразя, и респективно девойката, която е била е наясно, че еди кой си младеж я харесва, че е влюбен в нея, е чакала да чуе през нощта серенадата на неговата флейта. Сега за мен самия не е ясно, ако свирят 5-6 човека, как различаваш точно кой свири за теб, но явно си имало такива начини, които днес вече не знаем. Нека обърнем внимание и на музикантите. Допринасят ли по някакъв начин за церемониите? Нещо повече, има си даже професионални музиканти. Има лоен, защото все още говорим за старите времена. И понеже ти точно за церемонии говориш, аз искам само да внеса това конкретизиране, че музиката при североамериканските индианци съвсем не е само церемониална. Тя даже, като при всички хора, е преди всичко ежедневна, социална, за забава, за танци, за приятно прекарване на времето и така нататък. Но разбира се, играе огромна роля в церемониалния живот. И понеже стана дума за музиканците, ами може би най-ясно ще стане, като кажа, че да, повечето шамани са били добри музиканти, може ли са да пеят специалните свещени песни. Между другото, много често тия свещени песни не са се отличавали с кой знае каква музикална сложност. От друга страна, ако примерно се провежда някакъв ритуал, който изисква цялото внимание на шамана, примерно един лечителски ритуал на човек с тежко заболяване, тогава шамана си вика буквално професионални музиканти, хора, които той преди това обучава на съответните песни, и докато в последствие вече, докато той извършва церемониала, докато лекува болния, тези хора пристигат там и пеят песен. Той сам казва: изпейте песента на Орела, примерно, и те почват песента на Орела. Той прави определени действия, определени там лечителски практики, след което казва: сега нека да извикаме примерно вълка да помогне. И съответно почва песента на вълка, ма еди коя си, точно конкретна песен на вълка, която той ги е научил. Друго нещо, което би показало важната роля на музиканците в индианското традиционно общество, е, че всички воински общества на някогашните индианци, воините кучета, воините лисици, това са такива братства, ордени, нека да ги наречем, военни съюзи, в които са влизали част от мъжете на племето. Когато едно такова воинско общество иска да направи представление, това представление от една страна е за да забавлява останалата част от племето, от друга страна е за да се покажат какви са юнаци, колко добре танцуват, какви красиви дрехи има, колко красиво боядисват лицата и телата си, какви орлови пера развяват. Значи те си имат специална група, която си е, можем да я наречем, музикантска група. Това е техният малък бенд състав там, който е с тъпан, с дрънкалки, пак с такива пищялки от орлова кост, тъй като флейтите не се използват в подобни случаи. И тези хора много често са и композитори. Значи те имат специални песни на войните лисици или пък на носещите врана. Има такова воинско общество. Или пък на бойните тояги, или пък на вълците и така нататък. Но във всяко от тези общества си ги има тези певци, които сядат със тъпана и започват песен след песен да редат, а в това време подбрани танцьори от същото това военско общество, много красиво облечени, боядисани, в най-пишните си парадни дрехи, танцуват специални танци.
наред с забавлението и красотата, която предлагат на своите съплеменници, тези песни и танци имат пак и сакрален характер. Тоест, те, така да се каже, дават повече сила на войните, които ги пеят и танцуват. Те ги обгръщат със своята предпазна магия или същевременно пък повдигат техния дух и правят силата и смелостта им още по-големи. Заговорихме за войните. Чувал съм, че всеки речител, всеки воин има собствена песен, с която се влиза в битка, примерно. Ами, значи, действително, песните, понеже това са сакралните песни, натам насочваш, ако правилно разбирам, имат огромно значение в личния живот на отделния индианец, включително и в ситуации на опасност, каквито войната непрекъснато е предлагала, разбира се. Така че да, те са имали такива лични свещени песни, поне голяма част от тях, така се знае. Както можем да се досетим, повече не са имали желание да споделят тези песни, камо ли пък да ги пеят без причина, защото се смята, че силата на песента така се изхабява и когато дойде момента, в който тя ще помогне, може и да не помогне. Но действително, имало е песни с различна насоченост. Във всички случаи обаче те са призовавали съответния магически помощник, съответния дух-покровител на конкретния индианец и по този начин са правили война неуязвим за куршуми или пък, нали, винаги победител в двубоите или пък с най-бързия кон от целия отряд и така нататък и така нататък. Но не на последно място тук трябва да се спомене са и песните на смъртта. Песните на смъртта съвсем нямат този зловещ характер, както може да си помисли човек, човек и името им, т.е. те не са песен за смъртта на врага, те са песен за собствената смърт и са се пеели в момент, в който индианец е бил почти сигурен, че краят му е близо. Значи песните на смъртта са се пеели понякога и когато човек е бил тежко болен и е разбирал, че вече няма шанс за него. Песента на смъртта се е пела и когато той е бил твърде стар. И всъщност много възрастни войни, които, разбира се, отдавна вече са излезли от воинската възраст, от воинския статус, когато са усещали, че краят им е близо, са се качвали на своя боен кон, излизали са на някой хълм на край селото и са изпявали с всички останали сили песента на смъртта, доказвайки, че не се страхуват от смъртта и че са готови да сият от този свят храбро и с чест. Самата песен е показвала това нещо. Думите много често имат изключително драматичен характер или пък показват смирението на човек, който е готов да се прибере при духовете, при праотците, при създателя. Разказват накратко понякога за живота на човека, че е имал пълноценен живот, че не се е страхувал, че е бил щедър, че е бил щит за народа си и други такива примери имаме от подобни текстове. Има, разбира се, и много мистични текстове, текстове, които звучат като някакви, ще си позволя сравнение, дзен-куани. Примерно твърдят, че друг един известен вожд пак на Лакота, Лудия Кон, когато е ранен смъртоносно от войник в Форт Робинсън с щик, изпява песента «Аз цял живот търсех смъртта», понеже е бил изключително храбър воин и участвал в десетки, ако не и стотици битки. Цял живот търсех смъртта, сега виждам само земята и небето. Тоест връща се към началото, връща се, за да разбере, че живота и смъртта са едно цяло и че всеки от нас му е дадено да живее и да умре и неговия час е ударил. Поне аз така тълкувам тая песен, разбира се, може и да не съм прав. Обгръща целия живот на индианците от раждането до смъртта.
Как се практикува в днешно време индианския път и то в България? Един от начините да се навлезе в духовността на индианската традиция. Значи те самите индианци не правят разлика толкова между духовно и материално. Според тях света е един, живот е един. Действително, както има песни за раждането, много впечатляващи, много нежни, много красиви лилочни песни има. Както има песни за младите момчета и момичета, както има любовни песни, както има военни песни, песни сватбени, песни за смъртта, така и самата философия, самият начин на поглед върху света, самото отношение към живота и към Вселената, при индианците е много комплексен, много цялостен. И в този смисъл един от начините да се усети този все още жив индиански дух, тая традиция, която те са успели да съхранят в различните си племенни, разбира се, варианти, е именно да се практикува индианска музика. Пеенето на ученето на индиански песни, разбира се, това не е никак лесно, въпреки че на пръв поглед за мнозина подобни песни могат да прозвучат като, нека да кажа, елементарни. Взимаш един тъпан и пееш, готов, индианската песен е на лице. Не е така, разбира се. Камо ли пък едно свирене на флейта, камо ли пък вече едно хорово пеене. Но така или иначе, действително самата индианска музика носи страшно много от този дух. И от това усещане за, както вече казах, ония простори, оная свобода, оная връзка с земята, с природата. Защото действително една пищялка от орлова кост, която понякога се използва в индианската музика и също при определени церемонии, колкото и странно да прозвучи, това е нещо видимо, нещо чуваемо по-скоро, тя звучи точно като гласа на орела. Човек има усещането, че като духне, като надуе тази пищялка, тая свирка, от нея духът на орела излиза с глас, чува се връзката с орела, като че ли орела изпищял и я прелетял наблизо. Давам го като един много така очевиден пример, защото тъпана понякога действително е сърцето на земята, когато усетиш това, когато влезеш в ритъма, когато дори твоето собствено сърце се синхронизира с този ритъм, а то се случва. Дрънкалката действително като че ли носи със себе си почти неуловимите стъпки на много хора, живели преди нас или на същества, които не познаваме, които само в митовете сме чували за тях, но които са някъде наблизо и са едно с нас. И като че ли връзката, която тая дрънкалка носи, тя и за съвременния човек съществува, и за този, който не е роден индианец, не е живял в прериите или в горите, не е яздил кон или там гребал с кану по езерата, защото това са едни прадревни, прачовешки неща, които мисля, че съществуват за всички нас. Някъде в нашата генетична памет ли, родова памет ли, трудно ми е да конкретизирам, но те са във всеки от нас, защото всички ние, разбира се, говоря нашите деди по-скоро, някога са живели по този начин, близо до природата, покрай в лагерния огън са звучели песни вечерта, имало е танци, които са наподобявали стъпките на вълка или изправената мечка или припускащия кон или реещия се орел. Имало е звуци, изтръгвани от свирки, били те дървени, костени, така нататък, които са наподобявали птичи песни, или пък еленов зов, или пък конско цвилене. Така че това са неща, които са музика, те са изкуство, те са нещо, което човек винаги има нужда от него, но същевременно точно този тип музика, точно този тип изкуство, което представлява музиката на североамериканските индианци, някакси ни води далеч навътре в нас самите, особено днес в един век на огромни промени, на едно отделяне от природата, на едно загърбване на връзката с земята, с горите, с животните, с птиците в небето. Индианската музика, смея да твърда, поне за мен е така, а пък са ми го признавали и други хора, които имат връзка с нея, възвръща контакта с природата, с земята, с животните, възвръща преди всичко контакт с нас самите, с една много древна наша същност, която вярвам още е жив. Yeah.
Песен за царевицата на народа Хопи от Югозападна Америка завършва разказа ни за традицията в северноамериканската култура. Наш гост беше Любомир Кюмюрджиев, добър познавач на индианското минало и настояще. На финала ви оставаме със съвременния поглед на певеца, композитор и танцора Робърт Мирабъл и неговата песен «Лов на вещици». С вас бяха редакторката Даниела Найдонова, звукорежисьорите Красимира Янкова и Пепа Миланова и аз Александър Заралиев. Останете в добро настроение с програма Христо Ботев. Предаването от поредицата Звукови хроники можете да чуете на сайта на Българското национално радио bnr.bg.